Здравейте, потребители на Infobox! Това, както виждате, е Mass Effect и е втори епизод от превъртането. Ерор. Какъв ерор е по това? Какъв ерор е? Няма го видите, защото... така. И честити Валентин, да, всички честито. Любете се, правете секс, бъдете щастливи и така. Сега докъде бяхме стигнали, докъде сме стигнали... ето това е нашия сейф. От втора мисия. Казах ви, всяко клип ще е по една мисия. Надявам се да ме гледате. Не съм гледал колко гледане има. Но надявам се да ме гледате. Истина. Ще се кефи, ако ме гледате. Тук нещо е Weapon Fire, Daybury, Top Head, Teject, ако съм извън такова, кажем да е... не мога стрема, но да се забравя как се каже това. И сега би трябвало да заради. Да, ето, втора мисия. Тичкаме тук. Нещо интересно. Нещо интересно е ли, брата? Ви сте глупости, бе. Та игра в началото наистина е жестоко тъпа. То просто няма смисъл от началото. Тичкай. Това какво е, че не постана. Възможно 1000 кредита. Папа, побой малко. Малко бой. Не трябва да умираме. Това ще го дръпна. Гледай се, ако ще го заболи това. Сте вие, бе! Ще има и кучета, не? Я. Обектив, къде е това обектив? О, има други оръжия. Това са на те букуци оръжията. Окей. Обектив ми да ходим някъде. Там е логика. И ако ще да не правя епизод на тази игра, просто си кажете. Няма да ме убийте. Ама го пак байпас, бе. Надявам се, че разбрахте какво се прави този байпас. Тъп байпас, в смисъл. И това се отразва. Арстия, бе. Байпас отключен. Какво стана са? Бе? Още с нищо не съм. Благодаря. Букуци не. Браво, бе. Вие сте моите букуци. Вие сте Индиан Джонс, бе. Спри точно там. И сто не написахте дали искате сценките. И сте написали така, че скифам да ставам по-малко клипчето. Да гледате повече геймплей, отколкото дърдора на някакви топунгери.
това? Бехте още. Тичка, бе. Как ли байпас, бе? То байпас ме разна, бе. Цветлицата ми байпасва. То байпас по-бързо ме пригна. И не знам какъв смисъл в това. Какъв стил. Ето ги те копелета. Запъхнахме за малко ушите, не знам що. Аре, бе, тъп. Така медицински екип. Да по-бързо да ми мисето. Да, добре, по-бързо. Няма да се отглеждам в ступенството. Към чувство, че пак ще ме нещо лошо. И да. Пак ме сгухна в ушите, бе. Да го видим да отидеш. Не, това е тъп мозък. Кю? Да, слона го. И сега трябва да те ковър тук. Evo mi sada bukuku. Došao. Lele, tuh mau cepi. Begaj. О, земи. Това заболя. Всякакво. Второ прям. Те ще чувам кашуните, бе. Стрих чувам. Heavy weapon. Мора да байпас не ми се прави, Арчо. Тук байпас. Вземах патронките. Heavy weapon. Добре, трябва да сме на миста. Лев нас. О, вземи гръмнахте. Диди, верно ли виж всичко, бе? Той всичко виждаш ти? Той върта е на мат. Аре, бързо, бе. Си, на тебе го длък. Батите, паците. Те си мисля, че ми тръка